ще завършим с такова хубаво насърчаване. Именно за тях правим всичко. Те са се жертвали, те са имали очаквания за по-добър живот. Те са обичали България. Искали са тя да успее. Така че ние имаме цяла тази отговорност върху нас да го променим. Не само за предците ни, но и за наследниците ни. Много се радвам, че дойде днес. Искам само я да завърша. Да, завърши. С един стих от стихотворение на Иван Вазов. Българио, за тебе те умряха. И името ти, щом те мълвяха, умираха без страх. Бъдете безстрашни в действията си. Бъдете безстрашни и безскрупулни в това, което искате да постигнете в своя живот. Имайте цел. Не бъдете, както ние по-рано казахме в този подкаст, овце, които нямат пастир. Бъдете своя пастир, намерете своя висш пастир. Дали ще е личност от нашата история, дали ще е Бог, дали ще е религия. Намерете посока и мачкайте.